Ротари клуб Добрич съществува от 21 години, като през това време благотворителната организация е осъществила над 40 значими проекта в полза на местната общност със средства от дарителски кампании и членски внос. Последната им амбициозна задача, подета в края на мандата на предходното ръководство, е да оборудват всички 22 общински училища в Добрич с системи за пречистване на питейна вода. Една идея, която е реализирана на няколко места в страната, има необходимият положителен ефект. Тази година, която предстои, ще бъде насочена в тази посока. Има предвид средствата, които събрахме от благотворителния бал. Ще бъдат вложени в това, като се надяваме да има и подкрепа на Ротари България, на фондацията Ротари. Новият президент на клуба споделя, че приемствеността в организацията е прекъсната, затова си поставя още две важни цели. Надяваме се през следващата година да бъдат приети между 4 и 5 нови членове на Ротари. Идеята от една-две години е подмладяване на клуба. Това е идеята на цялостния Ротари, както Ротари България, така и Ротари Интернешнъл, приемането на повече млади хора и приемането на жени. Добричкият Ротари клуб е сред пионерите, приели в редиците си жени. В момента в него членуват 27 души, от които две дами. Женското присъствие в него ще се увеличи още в понеделник с нов член.